жена, мъж, според мен, но както и де, аз искам да ви срещна сега с един мой колега, с който делиме гримьорна вече не помня колко години. Той ми е играл баща, играл ми е ментор, играл ми е пълководец, какво ли не е играл, не сме играли заедно с него. Един от най-продуктивните актьори в доста голяма част от българските театри, има негови представления, с негови участия, с негови режисура. Само преди две седмици извади премиера в Младежки театър, Радован III, а сега му предстои утре и други ден премиера в Народния театър на постановка, в която отново играеме заедно. Представям ви моят приятел и колега Валентин Танев. Репетиция на кой спектакъл гледахме тук, що колко можем да издадем от него? Няма да издавате много. Казва се Радован III. Това е една пиеса, в която се говори за предателството, за самопредателството. И общо взето действието се развива на тези наши географските ширини, балканските. Става въпрос за едно семейство с сложни взаимоотношения. Радован III е всъщност бащата на фамилията и той е един човек, който е изгубил живота си, пропилял живота си. Това е и темата, която всъщност засяга и много от нашите родители, от нас самите, как поради нашата народопсихология или някак си изгубваме себе си в годините. Постановката стана много интересна, с много интересен екип, млади колеги и един голям български актьор Стефан Мавродиев. И се надявам да има публика, защото това е и смешно, и тъжно представление. С всичко, което може да включи балканския манталитет. Авторът Душан Ковачевич е един от най-добрите балкански драматурзи. А според вас какво разбираме под балкански манталитет? Балканският ни манталитет, ако мога за 30 секунди да го определя, чуждо поклонничество, големи намерения, почти неосъществени, погубени младост, желания и някак си откъснати от корена си, буйни, обичат, стрелят се, бият се, после се прегръщат. Това е нашия манталитет, нашия темперамент. И ние няма как да избягаме от него. Той е и наша присъда, и наше качество. По-страшно ли е самопредателството от предателството? Вижте, ние ставаме свидетели всеки ден на такова самопредаване. Самопредаваме намеренията си, идеите си. Когато кажеш нещо и твърдиш, че държиш твърдо на думата си, после се оттеглиш. Не се ли случва вече често? Ама много често се случва. Това е, да се казва, всекидневно занимание. Всъщност, от друга страна, по този начин ти оцеляваш. Самозалъгваш се и оцеляваш. Адаптивност. Да, това е по-думата, която ни примирява с нашето съзнание, с нашия морал. Има ли по-особено държание към тези хора, които са дошли от провинцията в големия град или това вече от живелица? То не е само за София и провинция. Това не важи само за тук. Това важи и за хората, които са от различен етнос, от емигранти. По някакъв начин винаги се считат за малко по-ниска топка. Това винаги тежи. Подигравки на тая тема има навсякъде. Дали си в Америка, ако си от Тексас и си отишъл в Чикаго, подигравките са доста сериозни. Ами, аз съм много щастлив, че нашите са ме възпитали прекрасно да ценя човека, не по етнос, външност и така нататък. Ами, аз по съм много щастлива за това интервю с Валю Танев, защото много го харесвам и съм много благодарна, че имаме. Валю е жесток човек. Среща. Аз имам удоволствието да го познавам като личност и като приятел. Толкова предан и готин човек, наистина. И той е от хората, които гледат, стараят се максимално да не предават идеалите си, да не предават целите си. И именно заради това е станал Валентин Танев все пак, нали? Но така... Балкански менталитет. Засегна няколко интересни теми. Балкански менталитет беше една от тях. Желанието постоянно да копираме някой.
Обаче пустата буре барут, което върху което сме седнали. Според мен не е характерно за балкански менталитет. Напротив, ще ви върна на Байганю. Който Валю Танев каза чуждопоклонничество, което според мен не е характерно, защото Байганю, ако си спомните, той във всеки един момент презира и оставя немеца или австриеца на някъде на по-ниско ниво. Той казва колко му е акъла на... вика, че ние сме прости. А тук вика, дето им Пирон не се сеща да... Значи, е, Маюка, това е отношението... Байганю, разбира се, е събирателен образ и може би ярък представител на този балкански менталитет, ма не мислиш ли, че във времето от него до сега са се променили нещата после, да, после, и днес сме много по-чуждопоклонници? Да, заради тия години, които бяхме с Желязната завеса, го има и това нещо, което се роди чуждопоклонничество, но аз не считам, че балканският менталитет по принцип е нещо лошо. Има страшно хубаво. Не, Ваню каза, не толкова с хубави работи, а някак си ми стана мило и иначе, извикаме. Аз честно ви казвам, аз се чувствам много повече балканец, отколкото европеец. Някой може да каже, ние, нали, Европа, от кога е, дикво? Окей, географски сме там, но аз се чувствам по-близък с някой грък или сърбин, отколкото с австриец, белгиец или... балкански. И то не е само лошо задължително. Ама това са си нашите отдушници, бе. Това си е балкански отдушник. Да се разходиш някъде по Шанзелизе, да видиш някой да те издразни, да му теглиш една майя. Това са си нашите отдушници. И това са си нашите неща. Големите намерения, да седнеш на маса, да говориш, да продаваш, да купуваш, имаш 20 стотинки в джоба. Обаче някак си... И ето тази пресен сред, която тече даже на заден фон, 5 изкарва, 6 прахосваш. Такива сме си. Просто ще си коживеем живота. Чуждопоклонничеството има го, наистина е така. Ето сами виждаме и дори законотворците, които седят и постоянно повтарят. Еди кой си модел, немския модел, американския модел, френския модел, за еди кой си закон, за еди коя си област на закона. И това го има навсякъде. Българския, американската, ето сега примерно за вчерашната носителка, много ми е сложно, Юн Джун Мюн. Да, тя. Да, корейката, дето взе, поддържаща. Ние се сетихме коя е. Еми, веднага я определиха корейската Мерил Стрип. Разбираш ли? Ето това. Не ми харесва. Ние си имаме българската Мария Илиева, имаме си българския Васил Найденов. И няма като тях в света. Абе, чакай да чуем и зрителите, защото и като зрителите ни няма такива в света. Като се заговорихме за Оскарите, има нещо, което мен много ме мъчи напоследък покрай разговорите за страхотната наистина Мария Бакалова. И веднага се започнам и ние сме си такива, ние винаги ще хейтим. Не мисля, че това с хейта е толкова българска черта, защото влизам в статия на Vanity Fair, изключително и изписание и дигитално издание. И отдолу от коментар питам, аз не разбирам, пишат някакви чужденци, нали, американци или англоговорящи хора, пишат, аз не разбирам на Пенелопе Круз какво толкова и харесва, но кой е казал, че е велика? Тоест навсякъде се намират някакви идиоти, които ще намерят за какво нещо да се хванат. Така че тук малко го преекспонирахме и аз считам, че до някаква степен е балкански менталитет, едни и други така малко да се джавкаме и да се хващаме. И такаме, ние българите сме си такива и почват един друг да се хвала, ние сме ганьори. И така, схващате ли? Ето... Добре. Идеята, не си ли не го разбира, много ме, Георги? Много ми кефи, че тръгна като лайтмотив отдолу на Тони, прекрасната Тони Димитрова, балкански синдром парчето. Това, е което на мен пък не ми хареса обаче е, че наистина в Инстаграм профила ни, където е зададен въпросът, предимно негативни неща са отбелязали нашите зрители като балкански менталитет. Генчевски пише, гореща кръв, тупане в гърдите, любов към лютите чушлета и люта ракия, псуване и високо говорене, ма пък ви големи сърца имаме. Глупости, ако знаете, китайците колко силно говорят. А американци на Аерогара са ми най-любими. Да ми видите, че съм от Америка, Ник Стефанов пише, замине за Англия да бере ягоди за няколко месеца, върне се в България с акцент. Това е факт. Това сме го обсъждали, говорили сме по въпроса. Решават проблеми с бой. Балканците са издръжлив народ. Отдолу пише да се оплакваш постоянно от живота, а да не правиш нищо, за да го промениш. Има го това, като че ли? Има го и при Ботев под... Когато предпочиташ да вземеш 2 лева от баба ти за кафе, вместо да се хванеш на работа...
отдолу една култова фраза, човек само когато знае какво му, само аз и знам какво му, но тя не е добре цитирана. Това е божинката цитат. Мрънка ли, оплаква ли се, съди ли другите, обича ли да хапва и пива на платена музика и разбира се, ако носи найлонова турбичка от Балканите е... За мен едно от типичните неща за балканците е слушат силно ориенталска музика в колите си и са облечени спортно санцузи. Не всичко, но повече, не всички, но повечето балканци. И друго имат скъпи коли, апартаменти нямат. Да, важно е да имаш скъпа кола, нищо друго не е важно. На времето един испанец ми казваше, при нас за телевизора е най-важното нещо. Може да живееш в такава, обаче телевизора трябва да ми еди колко си инч. Така че всички си имаме тия слабости. Имаме всички, виждаме една реклама, продължаваме веднага след това. Много интересна тема е тази, така че можем още неща да си кажем след рекламата. Ани и зрителите си пишат още. Like a lollipop should be lit. Came to my senses and I chill for a bit. Don't know how you...